Бързам веднага да кажа, че аз ще подкрепя предложенията и подкрепям, е моето отношение, предложенията за решения, които са направени. И трябва да уточня, че това е отношение, което е различно от позицията на моята парламентарна група, която не подкрепя предложението, но моите колеги ще изложат и имат своите аргументи позицията от парламентарната трибуна. Аз ще подкрепя предложенията с разбирането, първо, че днес ние даваме зелена светлина за стартиране на разговорите по конкретизиране на параметрите на бъдещите договори, които отново трябва да се върнат в Народното събрание, за да бъдат разгледани и евентуално одобрени или не от народните представители. И второ, подкрепям предложението с разбирането, че това е едно закъсняло решение. Толкова закъсняло, че заедно с другите необходими проекти за превъоръжаване и модернизация достигат до една, нека да не кажа колосална, но респектираща сума, която надхвърля 5 милиарда лева. Но така е, когато няма последователност, няма и приемственост. И в това отношение трябва да отбележа, колеги от ГЕРБ, че вашите предишни 4 години на управление бяха едно загубено време. И същевременно, нека да добавя, че ние 4 години слушахме обяснение как били наследени договори, които Борисов и ГЕРБ плащали. Сякаш сега, ако бъдат одобрени предложенията и се отиде на варианта договори, няма други правителства след вашето да плащат тези колосални суми, за които става дума по отношение на самите договори. Но моят поглед днес е обърнат към придобиването на новия тип боен самолет и съответно на патрулните кораби, предмет на днешните предложения. И дори не толкова към придобиването на самите платформи, колкото към бойните способности, които те създават и развиват за българската армия. А това от своя страна е част от държавната политика в областта на отбраната и сигурността и е отговорност на всеки, който има отношение към управлението на страната. Ние според мен днес трябва да си отговорим не толкова на въпроса имаме ли нужда от нови самолети и кораби, а на въпроса имаме ли нужда от нови бойни способности и оперативни възможности и постигаме ли по-високо ниво на съвместимост с нашите партньори. Моят отговор е да. Има към целия този комплекс от въпроси, свързани с реализацията на проектите, още един въпрос, който според мен също може да бъде отнесен към резултатите със знак плюс. Но разбира се, при умело, ще използвам този израз, отиграване от страна на управляващите. И това е възможността проектите да бъдат не само разход, а и инструмент за инвестиции и за икономически и технологични ползи за България. И то в размер директно и индиректно на стойност не по-малка от стойността на проектите, за които става дума в този момент. Това също е една посока, в която трябва да търсим съответните ползи за страната. И накрая един въпрос, който повдига най-много съмнения, опасения и резерви. Цената и плащанията по тези проекти. И върху това си струва да разсъждаваме, защото, уважаеми дами и господа народни представители, господин министър, има несъответствие между прогнозите за процента на разходите за отбрана, 2% от брутния вътрешен продукт, някъде към 2025 година, прогнозния бюджет на Министерството на отбраната според прогнозата на Министерството на финансите, като съотношение между разходи за личен състав, за текуща издръжка и за капиталови разходи. Дори и да забравим това съотношение 60 към 20 към 20 и плащанията по двата проекта, които в период от 5 години, 2017-2021 година,
включително са по 450 млн. лева на година. Ако към тях добавим и необходимите вероятно 100-150 милиона капиталови разходи за всичко останало, правим една сума от порядъка на около 600 милиона лева на година само капиталови разходи на Министерството на отбраната. Въпросът е, ако бъдат запазени всички плащания, заплати, допълнителни възнаграждения, осигуровки, текуща издръжка на личния състав на армията, включително разходите за бойна подготовка и за учение, в сегашния размер, без каквато и да е промяна, това е приблизително 1 милиард лева. Повтарям, до 2021 година, без да ги променяме 1 милиард лева. И към тях, ако добавим тези 600 милиона лева, 1 милиард и 600 милиона лева правят 2% от брутния вътрешен продукт, най-малко, още през 2017 година. Тук няма никаква яснота, тук няма ясни и категорични отговори и повтарям още веднъж, без каквато и да е промяна на възнаграждение, на допълнителни възнаграждения и издръжка за Министерството на отбраната, което просто е невъзможно. Това просто няма как да се случи.